И така. Така. Няма къде да се нажив. Уважаеми госпожи и господа, откриваме извънредно заседание на Общински съвет Брусарци. Проектът за дневен ред е от две точки. Първа точка – общо събрание на съдружниците на водоснабдяване и канализация ООД град Монтана. И точка втора питане. Това, което наложи извънредното заседание, предстоящото събрание на съдружниците на водоснабдяване и канализация ООД град Монтана, което е насрочено за 14 май 2025 година от 11 часа в Среченска бара, т.е. утре. Това налага извънредното заседание. От така предложения проект за дневен ред имате колеги коментари? Въпроси? Няма. Който е съгласен така предложения дневен ред, може да гласува за. Против? Няма. Въздържали се? Няма. Приема се. И давам думата на инженер Петър Димитров. Благодаря. Уважаема госпожо председател, уважаеми дами и господа общински съветници, на основание член 138 алинея 1 от Търговския закон, във връзка с член 139 алинея 1 от същия и член 17 от дружествения договор, управителят на ВиК ООД град Монтана с писмо изходящ номер 212 от 28 април 2025 година свиква общо събрание на съдружниците на дружеството, което ще се проведе на 14.05 от 11 часа в базата на хидровъзел Среченска бара. При следния дневен ред. Първо, вземане на решение за приемане отчета на управителя за дейността на ВиК ООД град Монтана за 2024 година и приемане на годишния финансов отчет на дружеството за 2024. Второ, вземане на решение за приемане на оценка за изпълнение на бизнес програмата на водоснабдяване и канализация ООД град Монтана за 2023 година, изготвена от Български ВиК Холдинг ЕАД, съгласно член 16 алинея 4 от Правилника за прилагане на Закона за публичните предприятия. Трето, разпределение на печалбата за 2024 година. Четвърто, вземане на решение за избор на регистриран аудитор за изпълнение на задължителен финансов одит на годишния финансов отчет на ВиК ООД град Монтана за 2025 година. Съгласно протокол от 16.04.2025 година, Аудитният комитет на ВиК ООД град Монтана е разгледал постъпилите след отправена покана предложения за избор на експерт-счетоводител за изпълнение на задължителен финансов одит на годишния финансов отчет на ВиК дружеството за 2025 година. На разглеждане са били поставени постъпилите предложения от аудиторско дружество Финстап ООД град София, представлявано от Трифон Велева, с предложено възнаграждение в размер на 6200 лева без ДДС, предложение от Полина Живкова с размер на възнаграждението 6720 лева без ДДС и Емил Енчев, оферта входящ номер 115 от 15 април 2025, предложено възнаграждение в размер на 6600 лева без ДДС. Одитният комитет препоръчва общото събрание на съдружниците да избере аудиторско дружество Финстап ООД град София, поради предложено най-ниско възнаграждение в размер на 6000 лева без ДДС. Точка 5 от дневния ред. Управителят на ВиК ООД град Монтана предлага на общото събрание на съдружниците да бъдат избрани следните лица за членове на Аудитния комитет на ВиК Монтана в съответствие с изискването на разпоредбата на член 107 алинея 1, 2, 3 и 4 от Закона за нефинансовия одит. А именно Людмил Станчев Спасов, икономист и вътрешен аудитор, притежаващ 5 години професионален опит в областта на вътрешния аудит, Светлана Бориславова Стойкова, икономист, счетоводство и контрол, и Габриела Маринова Вилкова, юрист и магистър по право. 5.1 от дневния ред. Мандатът на Аудитния комитет да е със срок 3 години, считано от датата на сключване на договорите. Възнаграждението на членовете на Аудитния